Ами, Николай Кирилов пред вас, заповядайте на правила за въпроса. Господин Киров, не успяхте да запишете първа победа на чело на Берое. Все пак доволен ли сте от спечелената точка? Винаги, когато е победа, е много по-добре. Но в случая, аз си го казах на няколко пъти, че до нова година всяка точка е важна. Има така принос в актива на точките, но много неща като изводи, както в едната, така и в другата фаза на играта. Имаме си ги проблемите, знаем си ги, работим върху тяхното отстраняване. От какво сте недоволен днес все пак? Е малко по-голяма острота в атаката, малко по-голяма ширина дадахме и първите 15-20 минути се получиха и няколко шаблона, които тренирахме през седмицата. Но с настъпване на умората и напрежението вече започваме да играем повече на крак, а няма как на фланга на крак да се случат нещата. А получи ли се леко отпускане след попадението? Не, то след попадението, как да се получи? Не мисля, че е било. Така, изпитвахме трудностите от предния двубой при директната топка. Първа и втора, така нашите централни защитници изоставаха в тази борба. И зоната пред тях беше доста свободна. Там, оттам се получи гола на отбора на Хебра. Мисли ли Николай Киров вече и за зимна селекция, да кажем? Мислим в момента как да оправим нещата в атака най-вече, защото имаме сега огромни проблеми. Два са начините. Или Калоян да се оправи по най-бързия начин, тъй като е контузен. Надявам се да започне тази седмица тренировки. Или пък да се появи нов човек. Всяка седмица викаме хора на проби, правим игри, за да одобрим такъв евентуално. На този етап не се е появил такъв човек, но липсва. Един отбор, според моето виждане, така на като философия на играта, е много важно да има хора в атака, хора разнообразни, хора с необходимото качество и квалитет. За жало, следващия матч имаме отново наказан човек, и то именно в атаката, което ще наложи пак някакви прикроявания. Предстои ви гостуване на Ботев Враца. Какви са очакванията ви за този двубой? Има време достатъчно цяла седмица да се подготвим. Труден двубой, нормално, винаги се играе трудно в Враца. Пак отбори близко в таблицата, най-вероятно пак същото напрежение. Дай Боже да покажем малко по-голямо самочувствие, защото все още и там играта с топка в крака, доста занижено самочувствие. Сега на база точкови актив, на база мога да преценя все още какво е, но или пък на качества, но там огромни резерви. Нормално ли е, господин Киров, да говорим за напрежение от тези футболисти, като имаме предвид техния опит, някои са играли в съвсем други роли в водещи отбори в първенството? Вижте, така е. Когато попаднеш в друга обстановка, когато попаднеш в друг тип отбор, на друго место в класирането, няма значение къде си играл преди това. Сам казахте за кадровите проблеми. Те не са малко, но кой е най-близо до завръщане в групата поне? Мисля Пиргов. Той се разболява в последния момент, иначе беше вече готов. Но дигна температура и ни пътува с отбора. Калоян би трябвало да започне тренировки с топка тази седмица. Това са хората. Върнахте Стив Трауре и Лукас Мартинс. Няколко пъти сме говорили за тяхното поведение. Подобрява ли се чисто така футболната им етика? Не, имахме един проблем с Трауре, но той е младо момче, нормално допуска грешки. Не, това е най-важното. Те трябва да подобряват качествата си, защото и двамата са млади състезатели. И трябва да работят, за да се подобряват самите те като качества и като отношение към футболната игра. Това е пътя на всеки един млад състезател. Да, днеска пробвахме вариант, който е играл преди това отбора. Получиха се някакво неща в дълбочина на фланга, но твърде малко се. В един такъв добой трябва да има доста повече в атака. През второто полувреме Берое смея да твърда, че владееше топката, но като че ли първото полувреме, въпреки привидно така и дори след гол, който давахте топката на съперника, гледахте по-опасни от второто. На какво давате това? Еми защото не трябват пространства. Липсват състезателите, които да играят в сгъстена обстановка. И на нас не трябва пространство в принцип, за да може фланговите състезатели да дадат нужната дълбочина.
В момента, в който се затвори срещу нас отбор, се изпитваме трудностите, които са, нали, в крайната линия на атаката, там къде трябва да се задържи, да се обърне човек, да излъже един на един човек. Просто там сме далеч от тези неща. Да кажете някои думи, не знам дали ще пожелаете, но за младия Пенчев, сега на върха на атаката, играе и в днешния матч на много различни позиции, как се справя той. Редовен въпрос е след мачове на Бероя, но в последните години рядко се случва Бероя да произвежда свои собствени кадри, може би заради това се фокусираме върху него. Аз казах, че според мен вече е достигнало развитието да влиза в първа професионална лига Гуждар Пенчев. Разбира се, има още много какво да доучи. За него е важно да трупа игрови минути и оттам да дига своето самочувствие. Има още доста неща, които трябва да направи за вършата фаза. Рядко стреля. Все още има много по-добър извеждащ пас, който се вижда на тренировка, но все още нормално на матч му е малко по-трудно, просто противниците идват по-бързо и по-бързо го пресират, но така направи днеска добри обръщания с топката в крака, което е добре. Той ще следва своя път от тук нататък. Въпросът е около него, и това е най-важното при развитието на един млад състезател, около него да има нужното качество. Притеснява ли това, че Беро не може да победи пряк съперник в битката за оцеляване, какъвто е отбора на Хебър? Следващия ви матч е също с пряк съперник от тази част на класирането. Притесняваме, когато Беро не победи абсолютно всеки отбор. Няма значение коя част на класирането. Не си ли победил, винаги има притеснение и нещо, което е трябвало да направиш по-добре. Ще се благодарим.